Sad? Gore be, Bangio je. Немойте така, не бойте. Дай новата лъжа. Боне! Вземи колищата, като моите си вървиш много. Е така трябва да си колищата. Даже много върви, идите направо. Даже много върви. Я те видях, директно се пушиш вътре. Ама много е гана, още не много. Виж ти оборот ти прави. Ево, това е тази. Тука дай. И дай лепетката. Не, откам. Там по-голямо. Да би си е малко. Още назад дай.